Пригответе се! Елфите отново са тук и са по-смели от всякога. Беше елфастично! С много нови джаджи. Бинго! И с нови приятели. И ти ли си елф? Това е Щуро! Супер Щуро! Това е следа от малките ни престъпници. И аз имам доказателство. Та-да! Ти да не полудя за милионен път! Няма елфи! Хората са изгубени без нас, нали? О, ти си се върнал! Хората в този град се нуждаят от супер елфите! Супер елфите. Приключение с най-нов апгрейд. Никога не съм била на кино. Едно от най-добрите човешки изобретения. Скоро в кината от Профилмс. А?